Здравейте, аз съм Влади 123, да. И в момента снимаме клип на предизвикателство. Не са много хора, ще бъде кратко видео. Първо... забравих да взема сол по дяволите. Тук имам сол. Първото хубаво предизвикателство е да изям лъжичка сол. Колко ви обичам. Обичам ви много и ви. Майка ми и татко ми служат от другата стая. Мокнет! Мамка му. Ще повърна. Ще изхарча султан и свърши хора. Ето колко можах да напълня. Мамка му. Си повърна хора. Изхарчих солта хора. Това беше малко така. Сега ще сложа цялата сол, която имам изобщо. Мамка. Мразя ви хора, мразя ви! Чакайте този път да ми изсъпа. Хубаво. Мале, изплюх малко. Съжалявам. Второто предизвикателство е хора. Много добър атлет съм, да знаете. Чакайте канелата да я. Дали ще снима? Да, по гащички съм. Снимаме ли? Да, снима. И сега нов. Не мога. Почти го направих. Пак предстои следващото предизвикателство. И тирай Жоро Бекма. Значи. Маме! Ще ходим ли с голфа? До Перник! Не мога да го имитирам, не съм гледал доста там. И сега, най-харесаното от всички предизвикателства. Изяш лута чушка. С какво? С оцет! Мамка му мразя ви, хора, мразя ви. Изчакайте само малко. Паузирам го. Върнах се, хора. Обичам ви много. Всичко ме боли. Не знам дали ще оцелея. Fuck the police. Ето е лютата чушка, повярвайте ми, много са люти. Да, супер предизвикателство. Мерси на Ели Стоянова, че е сложил такова хубаво предизвикателство. Обичам ви. 3 минути клипче. Малко отсече. Както виждате, капе. Не знам дали вижда. И обичам ви, хора. Много! Мамка му. Факт. Много ви обичам. Мамка му. Ще я начупя на парчета, защото изядох едното. Чакайте да си извърша лаптоп. Мамка му! Как се бърши лаптоп, хора? Малко бързо. Мамка, сега по-голямото парче. Фак! Това беше най-тъпото живано предизвикателство до сега.
и след това следва по-гадно. Мале, веднага го преготвя. Сега следва най-гадното предизвикателство. Първо да слепя вода. Може да повръщам да се знае. Това ще бъде най-гадно. Да. Най-гадното предизвикателство е. Изядох една лютчучка. Дявол ли да? Клипът в момента стане на 5 минути и следва последното тъпо предизвикателство. Канела с майонеза. И то не е каква майонеза, а олилеза. Канела е сложена. Не знам дали я виждате, някакъв. Сега пък и майонеза, Корея ви стане на нищо. Хора, мразя ви. Мразя ви. Мразя ви. Знаете ли? Корея ви забра. Ще го направя за вас, фенове. Майонеза. Фак. Корея ви дали ще излъжда такова нещо. За това предизвикателството да направя нещо. Първо ще хапна майонеза и след това канелата, хора. Не мога, Корея ви е. Аре, тази майонеза не я бива вече. И сега, любимото ми, канела. Защо се ме родила? Канела, вкусна, любима. Фак. Тя ми се залепи по устата. Малка му. Каква тази канела по дяволите? Фак. Устата ми стана черна. Хора, това беше за днес. Предизвикателствата и да ви хареса. Хора, за това си сакох лаптопа и всичко. Айде, стоп.